Ден 22. Докато при останалите съквартиранти цареше мир и спокойствие, Валентин Колагин размишляваше как и по какъв начин да дигне къщата във въздуха. Само да се събуди той, ще го побъркам. Ще види той, ще ми чупат ръцете, ще ми изиват пръстите. И брадър, веднага искам да ми се повика лекарски екип. Единият пръст ми е подут. С тия ръце си изкарвам прехраната. И масата не са си изчистили тия неандерталци. После аз съм бил прасе. Пишете ми ги на сметката. Всичко ще обърна тука. Ще ги повъркам. Два и 40 след полунощ. Петко Димитров не можеше да заспи, защото трябваше да тренира за зрелищния дуел с Валентин Колагин. Не спираше, въодушевен, но и леко оплашен в очакване на тази зрелищна битка срещу този титаничен съперник. А Ваня? Ваня искаше да влезе в този дуел, но не можеше. Тя беше болна. Беше болна и стара и умираше. Здравей, Биг Брадър! Петко, Биг Брадър иска да те попита, защо изглеждаш толкова нервен? Биг Брадър, изнервен съм заради тоя Колагин. Направо не мога да го дишам вече, не мога да го търпа и ще го пребия накрая. Ако сме навънка, ще го убия, ще го очиста. Това е безобразие, бе, Биг Брадър. Ако ти не се заемеш да се оправяш с него, аз ще се оправя с него. Ама тогава не знам. Здравей, Валентин! Защо си тук в този късен час? Здравей, Биг Брадър. Не знам, не знам. Кой ми е пипал розовия ни сесер? Къде ми е розовия ни сесер, по дяволите? Няма ми розовия ни сесер. Биг Брадър, веднага искам да ми се направи снимка и да ми се прегледат ръцете. Вижте, единия пръст ме боли. Ма как ще слагам аз още на линия, ако имам изкривяване на пръста и на ръката, по дяволите? Как ще слагам? Вижте, единия пръст. Ох, ще ми чупат тука пръста, ще ми го извиват, ще ме бият. Ще видят те, ще ги скъсам. Само да се събуди той, какво ще го направя? Майко, ще види той. Здравей, Ваня. Здравей, Биг Брадър. Първият човек, който искам да номинирам и единствен човек в къщата, това е Валентин Колагин. По дяволите не мога да го понасям, с високо кръвно съм, с диабет и този човек ми лази по нервите. Казвам ви, ще го ударя. Ще го ударя с нещо по главата, ще го убия, казвам ви. Казвам ви, ще го убия. Съм една болна старица, болна жена. Затова ви моля, Биг Брадър, послушайте ме. Ще го ударя. Ще го ударя с нещо по главата, Биг Брадър.